Здравейте хора, аз съм Влади и в днешното видео ще играем Dead Trails. Хайде да започваме. Трябва да си направим партито, хайде да го направим само аз да съм си. Create. И ще трябва да изчакаме 10 секунди. Колко секунди? 3 секунди, добре. Така. За хората, които не знаят, Dead Trails е игра, в която трябва да си поддържаш влака и да стигнеш до Мексико. И през пътя до Мексико намираш ето такива, примерно, такива гари и там трябва да намираш неща, което да ги правиш което да ги продаваш за гориво и така почваш и така да. И така нататък. Collect. Натискаме Collect. Аз обаче ще взема целия кол, няма да взема само един, защото докъде ще стигнем един. Дроп. Така. Така да ги сложим в това чудо. Нещо бъгна. Нещо. Така ще играем. Драг. Опалянка, без да искам. Така. Слагаме го тук да гори. Отиваме да вземем още едно, обаче ще отдропна това. То с някакво отдропвам, бе, човек. Нещо бъгна, ама карай. Заби. Така. Направо ще ви включа, когато заредя цялото нещо. Ето, заредихме влака почти. И отиваме да караме. Да тръгваме. Хора, напишете в коментарите за какво са едни камъни, по които има злато и диаманти. Аз не мога да ги щупа, правя да ги щупа, като примерно е това. Ето, вижте стои. Ето, погледнете, стоите. Къде е това? Ето го там. Аз го тряскам, а не става нещо. Ето, вижте, стоите. Ще го потряскам за 5 минути и ще ви кажа. Щупих го добре. Колфил. Аха. Това е яко. Добре. Да, това ще е яко. Добре. Така. Аз май го дропнах дан. Той има такива с злато и диаманти и ще ги продаваме и ще стигнем доста далеч. Стигнем даже до Мексико. Обаче ще е на епизоди, ще бъдем на 2 епизода, защото няма как да стигнем на един епизод цялото. Може би ще свършим епизода, като стигнем до Америка. Да.
Пу. Оп. И да, така. Отиваме до влака. Ако иска някой да играе с мене... Добре. Опа. Ми бягаме просто какво да правим. Ако някой иска да играе с мене, примерно на Roblox, да напише в коментарите, аз ще го потърся и да ми пише налично, ще запишем номерата и ще играем. Да, ще ви включа във видео. Ако иска. Как изхъбих толкова гориво за 5 метра? Ето там е много зомби. Панк, ба. Извинявайте, какви неща говоря. Ето такова нещо. Така. Да. Като станат 10 000 метра, ще стигнат до Америка. Би трябвало. Защото така свърши миналото видео, обаче нещо не се запази видеото, сега го правя ново. Но здраве да е. Пишете в коментарите, ако искате, мога да играя на страшни игри. Може, кажете ми просто какво да правя. Сега пусна една музика, нали? Сега ще пусна една музика. Оп, ето. След скоро. Ето го е там, то се вижда. То се чува тук как стреля. Ми да лутнем. Аз имам неща да насторя. Какво? Айде ди. Може ли да му взема пистолета? Че аз може ли да го робна? Не. Той е за баунти това. Ще отидем там при шерифа, ето тук. Би трябвало. Не се прави, бе. Колко? 35к? 35 каш. Тарадам пам барабам бам барабам бам барабам бам барабам бам барабам бам бам бам. Ди, конче! Прибрах живо конче.
Така да ги... Ще трябва тук да съберем кешове. Ми трябва тия кони тук. Идвате ми в чантата, за да ви слагаме като гориво. Еми... Оф, те коне. Като кара, може да ги махна. И не, бъкнах се по-просто. Еми, добре, чао хора. Това е това е епизод 1. Епизод 1. И мисля да свършва видеото. Видеото да свършва. Втория епизод ще почне ето от тук, където почнахме. Чао хора, до нови срещи.